IMAX Film Distribution представя на стотици километри над Земята 25 астронавти и 16 нации се събират. И мечтата става реалност. IMAX ви отвежда в космоса, за да съпреживеете нещо удивително. Създаването на Международната космическа станция и живота на астронавтите там. Първият триизмерен филм, заснет в космоса. Космическа станция 3D. Вижте какво можем да постигнем, когато гледаме на света като на свят без граници. Купете си билет до космоса.